се случва. Искам да забравите днес и да забравите, че някой в това училище е имал 42 ученици повече. Забравете тези, които завършиха преди нас и тези, които ще завършат до година. Забравете, че сте били тук и сега. Нищо от това няма значение, защото хората ще идват и ще си отиват, без изключение. Единственото нещо, с което никой няма се да разделите, са самите вие. Колкото по-бързо забравите нас, тези, които ви напускат, толкова по-лесно ще ви бъде и толкова повече място ще имате за по-важните мисли, като това каква е целта ви тук. Какво се опитват да ви дадат учителите и колко позволявате на себе си да получите. Да си тръгнете от тук е неизбежно и за всички ви е крайно време да решите какъв отпечатък ще оставите върху света, който ви чака навън. За мен е въпрос на изключително кратко време да се сблъскам с него и си го представям стоящ срещу ми. С няколко размера по-широки обувки и краката му висят в тях. Самотни и неспособен да запълни празнотата, която той сам си създал. С очаквания неспособен да изпълни. Носи малко раздърпан и широк костюм, ама като му гледам лукавия поглед, май не го интересува особено. Вади ръце от джобовете на сакото си и бърка в панталона. Разкрива ми си неприятната гледка на петна под мишниците на света. Човека би си помислил, че някой толкова важен като него би опитал поне да прикрие нечистотията си, ама пука му на света колко е мръсен. Нали поне джобовете не са му празни, щом толкова време бърка из тях и прехвърля кой знае какво. Предполагам, че си намерил някоя друга изкусната мечта по пътя да срещате ни и си я прибрал, да й се смее вкъщи насаме. Мисля, че намери каквото търсеше. Стискав нещо в имрук и ми го поднася. Ногтите на света са малко мръсни и има кал под тях, все едно ринал доста мръсотия с голи ръце. Отваря пръстите си и ми показа на лукче. От тия добре запазен цвет бабите си ги държат по джобовете. Започвам да се чу дали този свят не е една баба с добре навита пружинка, готова да започне да подскача. Ама това вас не ви интересува. За ваше училище доли още не е приключило. Забравете ни, вижте си оценките и внимавайте да не останете на поправка по химия, че е гадно. Не ни мислете нас, ние ще се оправим. Особено аз, струва ми се. Като гледам лукчето в ръката на този свят, мисля, че там откъдето е дошло има още доста и той честно казано ми изглежда като добър събеседник. Сигурен съм, че има какво да си кажем. Забравете ме, аз отивам да ям лукчета със света.